Сега, насочваме си към една много така важна, водеща тема от последните дни, от последните часове, Локомотив Пловдив. Убеден съм, че всички хора, които следят българския футбол изкъсно, са наясно с нещата, които се случват или поне като странични наблюдатели виждаме да се случват в клуба. Кой по-добре да ни даде обаче повече яснота около ситуацията в Локо Пловдив към момента от собственика на клуба Христо Крушарски? Господин Крушарски, първо, благодарности към вас за това, че вие сте на бизнес дела в Аржентина, обаче отделяте от своето време, за да проведем този разговор. Оттам да започнем, каква през вашия поглед е към момента обстановката, ситуацията в Локомотив Пловдив? Ситуацията в Локомотив Пловдив е доста тежка за мене. Ако се разделям с нещо, което съм творил 9 години, никога не съм бил в такава форма за такива действия, но този път чашата на търпението преля. Аз си събирам багажа и си тръгвам от Локомотив с високо вдигната глава. Да разбирам ли, че решението ви да се оттеглите окончателно и всъщност, понеже споменахте за чашата на търпението, коя беше капката, която накара тази чаша да прелее? Ами, аз съм доста обиди съм преглътнал преди 4, 5, 6 години. Сега обаче малко ми дойде повече, защото едва ли един човек, който налива пари в футбола, трябва да се отнасят някои хора, не казвам всички. Има и фенове, които са истински фенове, с които сме споделяли, говорили, обсъждали. А има едни, които са като къртиците. Робът и не се знае къде ще излезат. Това ще доведе до, може би, много хубав край за Локомотив Пловдив. Да разбирам ли, че причината, която ви е накарала да вземете това решение, всъщност е това позицията, която фен клуба на Локомотив Пловдив пусна в медийното пространство в последните няколко дни? Да. Значи, вижте, всичко дойде от момента, в който започнаха да валят обидите към мен. Аз съм доста търпелив човек, не се поддавам лесно на провокации, но тук вече такива хора като Коце Думанов и това би го написа и Наков, ти не си видял нищо от това, което са там. Няколко човека. Значи те искат нещо да седнат на коня, да го яздат, обаче без да го хранят. Това го няма никъде. Съжалявам, обаче потърпевши са и децата, и футболистите, и общността на Локомотив. Как ще отговорите на феновете? Фащам се за част от тяхната позиция. Факта, че според техните думи Локомотив Пловдив не разполага с модерна тренировъчна база, не разполага с модерен физически магазин, онлайн такъв неработещ маркетинг. О, Боже мой! Колко пъти си им предлагал да вземат да го направят? Колко пъти? Колко пъти съм им предлагал да извадат, да дойдат и да управляваме заедно? Има и живи хора. Не само да лумкат глупости, защото вече ми писна това, вече ми е смешно да ги слушам. Аз съм правил няколко събрания, даже и последното събрание, след като се върнах, си говорихме на тая тема. Сина на Ванев ме попита, имаш ли нещо против да дойде някой да управлява? Къде е той? Къде е? Аз минаха 8 месеца от тогава. Къде е този човек? Значи лесно е да се намира, но в България това е най-хубавата работа. Аз нямаше да се подам на провокацията, защото акциите са в мене. Акциите са в мене. Значи аз мога да правя с тях каквото си искам. И няма да се подам на никакъв натиск и заплахи, които ми се отправят. Боже мой! Аз съм оцелял в най-трудните години, да сега се плаша от някакви, които кой знае какво. Не са извадили един леп от джоба си за този отбор, не са си купили карти
билетите им били скъпи. Боже мой! И ще обръща внимание на това. Значи край е, свърши. Тази песен свърши с голяма, така, с голямо разочарование си тръгвам, защото аз си го имах локомотив като собствено дете. И съм се грижил точно по този начин за него. Споменахте сумата от 5 милиона лева като цена, с която така би ви накарала да се разделите с акциите. Всъщност, очаквате ли да постъпи подобна оферта към вас и бихте ли имал други условия всъщност? Значи аз тази оферта съм я обявил преди на предишните сбирки. Явно им е къса паметта на някой. Явно им е къса паметта. Аз им казах, 1 милион съм дал за базата и 2 милиона ще дадат отгоре, 3 милиона и си тръгвам. Но сега вече, тази година съм похарчил 1 800 000, значи си търся 5 милиона, си ги търся. Членовете на борда на директорите плюс Илко Пирго вчера подадоха оставки и депозираха такива тези действия. Изненадват ли ви допълнително? Значи аз пак казвам, всеки си има глава на рамен, всеки си решава сам. Значи аз тия хора съм работил толкова години и сигурно съм заслужил техното уважение и техната лоялност към мене и аз към тях. Аз днеска казах и на ваши колеги, попитайте и футболистите, дали има нещо, което да не е така, както го казвам. Аз съм опак човек, когато вървят наопак и с мене. Сигурно ще ме питате и за 8-часовия работен ден. Да, кажете. Да, защо не? Аз тук в Латинска Америка видях колко работят треньорите и как работят треньорите. Те не им се тръгва от стадиона. Те спът на стадиона. А нашите треньори идват, 55 минути протупват, стават да си тръгват и после защо са такива резултатите. Ето за това са такива резултатите. Защото ние не правим тренировки. Ние правим отбиване на времето и да си вземем парите. Нас ни интересува само това. В този ред на мисли, в какви взаимоотношения сте с настоящия наставник на Локомотив Пловдив, Любослав Пенев? Значи, ние с Любо сме си приятели отдавна, но приятелството няма нищо общо с работа. При мен най-много страдат приближените. Те са най-газени. Ако някой познава някой от моите хора, нека да ги попита. Връщам се на темата тези 5 милиона, за които говорихме досега с вас. Хубаво, вие сам казахте, това ще бъде сумата, която ще търсите, за да се разделите с акциите. Какво се случва обаче с собствеността на клуба, ако подобна оферта не постъпи към вас? Ами да му мислят тези, които робят. Тези, които искат Крушарски да си тръгне, той си тръгва. Той няма да се върне. Няма да се върне. Аз просто приключих с темата Локомотив, приключих. Който и да ми се моли, Бонев, снощи ми звъня, говорихме си с него, човека каза, аз те доведах, тъжно ми е, жално ми е, как така стана. Еми, значи, има хора, които ги боли и мен ме боли. Парначията ми се обади, плаче човека, моля ти се, не си тръгви. Има стотици такива лоялни хора към клуба, не към мене. Защото тук не става въпрос за Христо Крушарски, тук става въпрос за Локомотив Пловдив. А Локомотив Пловдив е институция. А тези хора явно не са разбрали, те си го имат за собственост. Точно за това, което казвате, Локомотив Пловдив е институция в българския футбол, в българския спорт и сега на дневен ред излиза въпроса как тогава ще продължи да функционира клуба от тук насетне. Ами да кажат тези, които поискаха, да докараха до това положение. Да излезат с имената си. Защото аз разбрах кои вече робът напред-назад обикалят като кучета пред касаптица да търсят спонсори. Кой ще дойде, бе? Кой ще дойде да го плюете, да го оплювате, да го псувате и да го унижавате? Какво им пречи вратаря? Вратаря на 20 години. Играе момчето нормален футбол. Томов да си взима сина.
Боже мой! И знаете ли каква е истината според мене за цялата тази история? Според мене тази история върви от тази проклета трибуна, която ще трябва да я построи някой. Тук е и Коце Язов, тук са и една камара, които искат да лапат, а не да дават. И не са забили собствени средства един пирон в Локомотив Пловдив. Господин Крушарски, само финален въпрос. Надявам се, че се чуваме, понеже картината се загуби. Да. Да, радвам се, че връзката е възстановена. Получихте подкрепа днес от служители, треньори, които са в детско-юношеската школа. Феновете, между другото, в декларацията, която пуснаха там, също признава, че най-големите успехи в последните години са под ваше ръководство, но го няма надграждането. Това ли всъщност също смятате, че един от проблемите, факта, че много футболисти, които бяха основни, си тръгнаха, и липса всъщност това надграждане, за което и самите привърженици говорят? Момчета, вижте, изчакайте малко. Аз съм докарал с Пиргов, сме докарали футболисти. Има доста футболисти. Локомотив има най-добрия отбор, който има от мое време. А тези хора искат някой да купува нещо, а да не знае какво купува. Аз оглеждам и решавам. Аз не взимам на кило от пазара Кирков. Не вземам на кило. И съм докарал футболисти, от които ще печели Локомотив. Не Христо Крушарски. Защото Христо Крушарски остава 500 000 евра, които има да се взимат от двама футболисти в бъдеще време да дойдат в Локомотив. Не съм взел един лев от взетите пари, които са продадени футболисти. Един цент не съм взел. Един цент. Има счетоводство, има хора, които са работили с мене. Може да се провери. Аз си тръгвам с вдигната глава и въобще изобщо проекта Локомотив е затворена страница. Има ли нещо, което би ви накарало някога, да си промените решението? Ми дожалее, ако някога нещо ми дожалее, може да ми дожалее само за децата. Само за децата. Защото тези деца, аз ги издържах през цялото това време, докато не бях в Локомотив. Аз лично плащах заплатите на треньорите. Лично. Така че затова треньорите излизат с такава позиция, според мене. Има ли нещо в този ред на мисли, повтарям последния си въпрос, което би ви накарал да промените с позицията си и крайното си решение? И ще трудно би ме накарал нещо да се върна. Много трудно. Трябва да ме удари чук в главата, за да се върна. Това изобщо няма как да стане. Няма как да стане. Да влезе Коце Думанов да извади от собствения си бизнес 20 милиона и да ръководи. Да ръководи. Господин Крушарски, още веднъж благодарности към вас за това, че се включихте към нашето предаване. Проведохме този разговор и отделихте от вашето време. Благодарности още веднъж и се надявам, че сме били полезни на така локомотивската общност, защото това, както вие сам казахте, е наболяла тема за ситуацията в Локомотив Пловдив, а Локомотив Пловдив е институция в страната. Благодаря ви. Приятна вечер. Всичко най-добро. Благодарности още веднъж на собственика на Христо Крушарски за този разговор.